Казвам се Роза Чеглайска. На 63 години съм. Годините вероятно ще ви се сторят много. И за мене са много. Особено в дългия период на болка и страдание. Дългия период, в който съм се чувствала не един път ненужна на себе си, на обществото, на семейството. Но това беше само в началото. Бях само на 28 години, когато за пръв път ме сполетя тази страшна болест. В това време нямаше интернет, нямаше откъде да науча, що за страшна болест е. Децата ми бяха малки, болките започнаха и трябваше да се грижа сама за всичко. Годините напредваха и болката се връщаше с пълна сила. Един период имам, който няма да го забравя, 10 години, в който почти нямах мира ден и нощ. Аз съм икономист по професия, работех, гледах двете си дъщери, гледах семейството си, дойде време да гледам и моите родители. А беше време да гледам и себе си. Болката беше постоянна. Дойде един момент, в който аз не можех да се кача на трамвая. Така 34 години болки и страдания, докато един момент се появиха биологичните препарати. Те ми дадоха втори живот.